Момичета, това е влог номер 2. Понеже бандикама, с който снимам, това е програмата, с която снимам клипове. Чакай. Програмата, с която снимам клипове ми се бъгна, ще трябва да я оправя. А за това оправяне ще трябва да звъням на един пич, който ако ме оправи ще бъде супер. И ще има геймплей, но ако не я оправи, нали, не може да се оправи, не знам, ще правя повече влогове, докато не купя бандикама. Ще го купя и вече ще има геймплей. И пак съжалявам, че нямаше повече от една седмица видеоклипове. Това е причината. И сега сещам да направя един тъп влог, в който да покажам какво ще правя. Ще правя влогове, то се е видял. Ще правя влогове как отивам за снакс, как си правя кефа в стаята и как си покривам шибаната махала. Ем нигас. Скивай това. Ако се вижда нещо, защото днес съм с шибания телефон. С моят шибан телефон. Нали? Това така не шибан. Няма предна камера. Няма селфи камера. Не може да се повярвам. Има само задна камера и сега съм го обърнал така и се снимам. И не знам какво се вижда, може ми се вижда така на половин лицето. Какво става? Или бе така, на половин лицето. Какво става? Да. Това ще бъде малко клипче. Една минутка или нещо. То ще бъде на паузи или ще бъде само това, дет сега ще видите. Нещо не видяхте. Да, мисля в този влог да го паузвам и да го правя на части. Както отивам за шибан снакс, ще е едната част. След това ще има пауза и ще се връщам в моята стая да спра кефа, като го ям и гледам телевизия. Да, това ще е. Надявам се да сте разбрали защо няма да качвам клипове. Не, че ще спирам да качвам клипове, нали? Ще качвам клипове. Само, че повечето за тази седмица, например, ще са влогове. Ако не ми се оправи бандикама днеска или утре или други ден, ще снимам влогове. И да, това беше от мен. Бай-бай, момци и дами. Чао, see you bitches.